времето на новините, но понеже имаме много политически въпроси, ще се насочим към Ани Балджиян, която е в централата на ГЕРБ. Престрелките между управляващи и опозиция започнаха с нова сила и сега да разберем какво ще се случи. Ани, чуваме ли се? Здравейте! Добро утро, Митко, от централата на ГЕРБ. Тук се намирам в момента, а до мен вече е депутатът от ГЕРБ Тома Биков. Има и новина. Сайтът за фалшиви новини на БСП, знаете, ГЕРБ вчера обявиха, че ще направят такъв, вече е готов и вече има първа фалшива новина. Давам думата сега на Тома Биков, за да каже каква е тя. Добро утро. Добро утро. Не, да, има много фалшиви новини, не първа. Така, доколкото разбирам, има поредица. Първа в сайта. А, в сайта има няколко, даже виждам, ето тук, Елена Йончева лъжае, че БНТ ми е плащала 100 000 хонорари, нещо, което скоро се доказва, но има и по-интересни. По-интересните са тези от преди време, защото те дават възможност на хората да видят доколко нещо, което им е звучало като истина, се оказало пълна лъжа. Драгомир Стойнев в кабинета Орешарски не е подписвал нищо с Уестингхаус. Тогава беше обявено официално, че се подписва договор с Уестингхаус за АЕЦ Белене и така нататък. Ние вчера си направихме труда да вземем някои от по-атрактивните такива фалшиви новини, които БСП произведе през последната година и половина. Например, януари тази година обявиха, че ще има режим на ток. Вече минаха 11 месеца, няма никакъв режим на тока. Но социалистите казват, че системата е била в предколапсно състояние, така да се каже. Аз много добре изпълням. Таско Ерменков излезе и каза, ние отнес сме в режим на тока. Те казваха, че на следващия ден ще има режим на тока. Между другото, тази новина е много показателна. Тя прилича на фалшивите новини, свързани с корупцията. Защото БСП е партията, която на няколко пъти е въвеждала режим на тока, въпреки че тогава работеха 6 блока в АЕЦ Козлодуй, сега работят 2. И въпреки че сега работят 2, режим на тока няма, но при техните управления, при 6 блока в АЕЦ Козлодуй, трябваше, им бяхме 3 към 1, 2 към 1. Слава Богу, по-младите хора не си ги спомнят тези времена, но имаше други новини, че като че по средата на тази година ще бъдат спрени европрограмите, защото няма да бъдат изпълнени условията. И редица други такива. Господин Биков, социалистите обаче твърдят, че вие сте се оплашили след техния конгрес и за това сте свикали изпълнителната комисия. И това показва вашата реакция, страх. Не, ние няма защо да се плашим от БСП. Ние имаме много ясна програма, имаме ясно мнозинство в парламента и по никакъв начин БСП не ни притеснява. Притеснява ни обаче това, че когато обществената среда и медийната среда бива размътена, се стига до тази сентенция, че всички са маскари. Ние нямаме намерение да се оставяме на БСП да ни маскарят до безкрай и да търпим подобно нещо. И вчера се опитахме да реагираме на това говорене, което чухме в събота, защото целият им конгрес беше посветен на ГЕРБ. И ако ГЕРБ си представим, че го нямаше, не знам изобщо дали ще бъдат в състояние да си направят конгрес, защото няма да има за какво да говорят. Не е ли нормално? Опозицията все пак трябва да се цели в управляващите. Абсолютно нормално е, но е добре да се говори. Ние призоваваме още от началото на този парламент, а и по време на предизборната кампания, нека да спорим за политики, нека да спорим за концепции. Нека да те да като опозиция биха могли да свършат много добра работа, като очертават грешките на правителството. Но когато една партия си постави за цел да унищожи друга партия, защото те това казват, за тях всички проблеми на България се коренят в ГЕРБ и ако ГЕРБ го няма, те ще бъдат решени. Това са, ако го няма, не ако не е на власт, ако го няма, това вече е, както те обичат да говорят за език на омразата, ето това е езика на омраза, защото ГЕРБ не са Бойко Борисов, Цветан Цветанов и още някакви депутати, общински съветници. ГЕРБ са 1 милион и 100 хиляди души. Как да ги нямат и 1 милион и 100 хиляди души? Какво да ги правим? Да, в Белене ли да ги пратим? Няма и ние по никакъв начин няма да отстъпим
от тези си позиции, че България трябва да се развива като стабилна и сериозна държава, нещо, което те по никакъв начин не могат да гарантират. Благодаря ви. Тома Биков беше това. Колеги, имате ли въпроси? О, разбира се, Ани. Разбира се, че имаме въпроси към господин Биков. Сега, ако се започне с сайтове за фалшиви новини от едната и от другата страна, не знам докъде ще стигнем. Сега има очевидно резон в това, което господин Биков каза, че е хубаво да се води наистина политически диалог на по-високо ниво. Но и друго нещо спомена, че е размътана медийната среда. Размъти ли се медийната среда и по отношение на здравния министър? Там да очакваме ли някаква реакция? Господин Биков има въпрос от студиото. Размъти ли се и медийната среда по отношение на здравния министър и може ли да очакваме там някакво напрежение от тук нататък? Ами ние вчера по време на разширеното заседание на изпълнителната комисия коментирахме този случай, но няма как да реагираме веднага. Случай ще бъде проверен и ако има нарушения, ще бъдат взети мерки. Но това е вече от компетенцията на министър-председателя и на правителството. Но така или иначе няма как. Все пак този репортаж беше излъчен снощи и не може да взимаме толкова бързо решение за това. Благодаря ви. Колега. Добре, и ние ви благодарим. Ани Бълджиан в разговор с Тома Биков. Политическите акценти. Сега новините ни продължават. Камелия, ти си на ход.